Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. Хайде, тата, ела. Какво е това сега? Ей, Чеди, ела. Това какво е? От пиленцата на път. Благодаря много за подаръка. Хайде, ти без това си почнал да го разопаковаш. Почти е отворен. Давай, къси хартията, Чеди. Помагай ни. Леле. Давай, тате. Много хубаво опакован. Оп, табелката само. Оп. Това е важно. Ще си я закачим ето тук. Хоп. Е! А? Супер! Ела. Ела сега, виж. Малко се е смачкал. Леле, Чеди! Ха-ха! Нещо се е... За мама? За мама. Виж, залепило се е за мама. Пише за мама. Чакай. Еми нея няма, тя на работа. Благодаря, приятели. Ще й го дадем после. Ама ние сме клюкари и искаме да проверим какво е. Ти ще отваряш ли, Калуяне? Да. Еми айде. О, виж, това е на мама. Ха-ха, виж каква яка чашка. Ще си пие фрешчета вътре. Сокове. Няма нищо, тя е празна. Много е хубава. Така, това си е на мама, пази да не я щупиш. Опа, тук е някакво. Чакай да я покажем. Оп. Мери Крисмас. Така, тук има нещо. Опа! Ха-ха-ха! Какво е това, Чеди? Балончета? Балончета. Ще си правим парти. Балонено парти. Балонено парти. Ето, това си е за теб, Чеди. Това е за теб. Какво ще им кажем? Благодаря. Ела да се гледаш. Ела е тук. Ела, да можеш да се виждаш в клипа. Тук сега има нещо друго. Помагай ми да отварям. О, то се скъса, изчакай. Оп. Леле! Каква е тази лампа, тати? Леле, тази в палатката ще си я слагаме. Като ходим на питник, е така. О, колко е яка. Много благодаря, хора. Мале, супер е. Уникална лампичка. Та ще я закачим в джипа даже, така. Цък, цък, цък и да си свети. И това ли си хареса? Супер е. Ето тук има още нещо. Виж какви бомбончета кака Габи е направила. Пиленцата на път са ни направили подаръци. Много хубави. Я да видим сега тук какво има. Виж, Чеди! Какво е това? Леле, Чеди! Я да видим. О, виж, има снежко. Леле! Айде. Къде отиде? Ела, ела! Ела да видиш тук нещо друго. Леле! Виж! Какво е това? Телевизия. Да. О! Чакай, не така ще удариш нещо. Виж, с дядо Коледа. Да си оцветяваме. Я вземи и си я прибери, тя си е за теб. Тук има...
Мале, тате къса всичко наред иначе. Мале, чеди! Виж каква купа, бе, тате! Леле! Тя като шапка на самурай Джак. Нищо! Нищо, тате беше виновен. Мале, страшна е. Тази за плодове ще е супер. Даже чакайте да я напълним, бе, как така? Няма да е празна. Ето, виж, тате веднага и намери предназначение. Апдейт. Райска ябълка, бананче и този плод, даже не знам какъв е. Помело ли е, не знам, драконов плод. На идея нямам. Готови сме! Леле, чеди! Какво е това? А ти това ли си отвори? Не знам, чеди, чакай да видя. Абе, тате. Ами, Kids Bubble. Някакви балончета за деца, ама това да не е за... Това дето е за балончетата, бе, тате, не знам. Плюс 3 годинки. Мале! Уникално. 3 годинки? Ами да. За мен ли? Ами да, за теб е. Това е за тебе. Ела сега да си видим подаръците. Леле, виж колко много подаръци. Кака Габи, колко си е играла да опакова, да връзва. Ние раздърпахме всичко, сина. О, Искам да видим това. Я може ли да отворя без това? кое? Ето, Отвори го, добре. Ела да им кажеме нещо на това. пиленцата на път. Ела да им благодарим, сине. Да, я да видя. Ти го отвори ли? Как миришка. Я да видим. Хубаво. Да. Ми да. Така, чакай сега. Си го идей. Добре, остави го на мивката да не се разтече и ела да пожелаем нещо. Ела, седни тук при тате малко. Сега, какво ще кажеме на пиленцата на път? Благодарим за подаръците! Благодарим много, дай по едно сърчице да им направим. Благодарим сърдечно!